Не изхвърляй старите си маратонки преди да погледнеш подметката. Може би там се крие причината за болките ти в коленете и кръста. Тук стъпалото е изтрито от външната страна. Това означава, че стъпалото е повече в супинация. Ако бъде изтрито повече от вътрешната страна, това показва, че стъпалото е в пронация, т.е. имаме плоскостъпие. Също така в горната част, въпреки че тези обувки не са добре изтрити, трябва да е равномерно в средата и от двете страни. Ако е повече изтрито от външната страна, най-вероятно имаме скованост в самото стъпало. А ако е повече изтъркано от вътрешната страна, отново говорим за плоскостъпие, падане на свода. Проблемът рядко е в обувката, но тя ни показва как се движи вашето тяло. Рехабилитацията започва още от самите стъпала. Лошата новина е, че новите обувки няма да подобрят функцията на стъпалото ви. Добрата е, че има 3 упражнения, с които ще може да ги подобрите. Последвайте ни за част 2, където ще покажа тези упражнения стъпка по стъпка.